Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в третия епизод на It Takes Two. ОМГ, знаете ли какво ви предстои в този епизод? Една битка с бръмбър рогач, още много приключения и едно незабравимо летене с самолет, направен от гащи. Надявам се да ви хареса тази поредица, защото ние с гатачето супер много се забавляваме. Приятно гледане! We're going by boat. Help me out. It takes two. Оу, Сашо, плуваме на това ли, бе? Яво. Добре, ти си погледнал, колко каза, че дълга играта? Между 12 и 15 часа. Оо, бац, пръскаме се. Реално има 7 чаптера, а както виждаш, ние все още играем първия. Смятай, бац. Еха, я виж моят мотор. Добра си представ... Оо! Аз не разбирам какво трябва да правя. Чакай, че нищо. Аз не натланям. Бабце. Ти пускаш мотор, аз натланям и къде да тръгам. Бате! Виж тия буби! Тия буби светят! Да, за да може да минеме най-вероятно. Чакай, къде трябва да отида? Итачи, стреляй ги! Стреляй бубите! А то аз ги забивам сам. Стреляй бубите! Това си видя ли катерите ми назава от ляв наше дясно? Не, аз съм капитан на кораб. Имаш ли катерите ми назава скелет? Точно не знам дали това е правилното място, но отиваме на там. Това се всички пъти ще бъдат умри. Мале! Бац, я ги стреляй тия работа. Да види това. Ай, натаме. Стреляй ги, Таши! Да, много грешка, много грешка, бац. Ние причи, това ще се щупи. Аз не съм много, бе. Тук е някакво нашествие на буби. Скандално. Добре, живи сме. Тук има пъзлче обаче. Мога спреш? Да. Какво трябва да правим, а? Да, ето, ето. Давай. Чай сега всъщност. Евро играта, но може да купите EA Pro за 14 евро на месец и ви я дава да играете. Иначе е даже 40 евро, не 35. Колко е? 39.99. Да, 39 евро. Значи на мен беше 35, защото имам EA Play явно. Както и годиков 9 можем. Какво? Тачи тук някакъв водовъртеж. Ооо, шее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 ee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 
Това става много близко нас. Опитвам се, убий това, губът. Убивам от тук, има още едно такова турнадо. Виждам го, гатачи. Викат ми капитан Гащ. Тази пишна музичка, Влад, как ми... Как ми подготвя? Викат ми капитан Гащ, бац. Къде си? Еташ? О, бац, аз си намерих. Аз съм тук. Аз съм можах да стигна. О, добре. Ама чакай, тя посок? А, така ли? Не знам, мисля, че да. Мисля, че тази е посок. Ще разбера. Убий го това, нищо не виждам.
Аз Steam съм не... Не бива. Да не се връщаме в момента. Ами... Можеш да го отвориш, но според мен не се връща. Добре, добре. Сигурно си прав. Защо да разбере, бе? Не, не, ти си прав. Някакви медузи ли си това, бе? Да. Jellyfish can be lethal. We better get moving. Look, light. Let's go. О, май гад. Гатаче? Да. Да тръгваме? Кой? Да тръгваме ли? Казваш само? Струва една пица обаче. А, бац, чакай са. Чакай са. Аз ще си е тук. Ще останем тук, а? Да, еми няма бац. Дай да преговаряме, половин пица. Да се пазарим. Две трети. Добре, скласен. Тръгваме. Много ясно. Я виж, ти можеш ли изстрелиш медузките? Не. Ай, ай, капитан! Аз съм капитана, лаце. Искам просто да отбележа. Добре, добре. Тук е Раф почваме цъка. Някой отбелязва тук в чата. Уии! Уии! Опа, тук аз съм минал. Добре. А, не, то това е, лаце! Готов си да запален фанер. Let there be light. По-скоро може би трябва някакъв начин да прекараме рафта. О, медузите, брат. Баце, мене ще бъде от такия работа. Бате, колко е, къде си водата е яко. И някакъв медузаваците те поглъща. Добре бе, аз се замисли, тия пичове, като изкараха A Way Out, беше някаква супер нестандартна игра. Да. И беше топ и виж, във времена, в които толкова много са се развили нещата. Развили игрите и работата, да изкараш нещо иновативно. Абсолютно, Ваца, да. Направо huge респект. Да, нещо толкова уникално, да, което не си виждал до сега. Адското ме право. Нещо уникално. Адското. Абе, виж колко се бърза. Аз да тя е, Ваца. Ти ще стоп избързвам. Тук има историята на катерицата, Ваца. А, виждаш ли го сега скелета на катерицата? Къде? Ти къде си? Чакай, аз съм много напред вече. Къде е скелета? Добре, идвам, идвам. А, ето, да. Ето къде има. Мерим катерица. Дино катерик скелета. А какво казвам? Това сме ние. Това е нашата къщичка. И... Не го разбирам. Добре, тръм си. А това сме ние с бебето и катериците. И усите. Тук някакви флашки ли има? Кво е това? Glow 2000. Това са някакви фломастери, които да, светят. Да, това са фломастери, които са рисували на стената. Това как ми крадат фенери? Виж, о, крадат ми... О, тук скачваме ли? Очила... Ето къде ми очаках на зъби, лаце. Упс. А това какво? Какво става? Не знам, къде си. Абе това да правя, какво ти камъни? Брат! Някакви неща ме пипат. То с миско лете, нали, бац? Баци, ние къде сме, бе? Баце, това е епично. Не, ти аз почакай, да, аз направо не знам. Абсурдно. На къде отиваме сега обаче? Баца, нямам представа. А, добре. Аз се седам. Хоста. Където ти отидеш, там отивам и аз. Добре. Уоу. Мале гатаче, някаква огромна риба, брат. Баца, да. Какво правим? Какво това? Какво правим, стари? Ние трябваше нещо да направим с нея. Ние сме на рибата. Това, Ватсон, чакай са, ние във водави сме поставили. Това е някаква въздушна риба от... Това е кетфиш, бат. Не се пръсна. Искам да си спокоен, гатаче. Това е колко плач, хорът. Опа, упс. Оооо!
Хлъзгам сега, тач. Дай, дай, баце. Остани с мене, не ме заставай. Много се хлъзгам. И аз, баце, да. Много е красиво. Адското е. Да. Напълни на аватар филма. Да, точно да се страх. О, джаеб, джаеб. Тачка, стигния. Ние вече по корема ли сме, по гърба ли му сме, какво стана? Не знам. То много се въртеват тази риба. Да, тук има и други такива негови приятели. Ние да не би, трябва да смениме рибите. Не знам. О, да, изоставим. Дръж се, гатач. Дръж се, баце. Кажи фронта. Хубавото е, че няма фолинг демидж, бъд, защото... Сипа ли ми, бе, гатачи? Кое? Сипа ми нещо, че не съм в добра форма. Не се справя много добре да си обрявам с отражението. Така. О, тук ще имаме пак някакъв чалендж. Лунгър дънджър. Дънджър, дънджър. Какво дънджър, лац? Чакай, чакай, чакай. Мей, лук! Идвам. Да, да, отчай да. Ако... Аха, трябва и двамата да се стане. Просто двамата едновременно трябва да сме. Да. Давай, стрелям. Добре, не знам точно какво става, десно. То си загубиш, когато се е. Да. Ааа, сващи идеята. Слаб съм, не! Футбол, скъс, футбол! Но мен ще чит... Ааа! Ой, как, как тя всичките? Не успя. Това се движи ли, брат? Това е абсурд. Загубих тука много слабо. Тук си ми повери, лаце, как се трябва. Ти си дърт, аз съм едно. Арс ти е! Виж се, аз просто иска да пусна костото на бие една игра по мен. Добре, къде трябва ти е? Продължаваме един сам. Аз това ще го изрежа после стрима. Добре. Аз пък ще кача отделно видео в YouTube само с това. Примерно 2 часа на лупа има така. Идвам! Тиджам! Уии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 ii Знаме ли какво трябва да направя? Не, още. Добре. Ето. Ооо, добре. Оти, бе, не се спе. Да, просто да бела. Може ли стрелям? Не може? Не, не може. Не може да бела. Да. Добре, добре, сванах идеята. Не е нужда да скачам даже. Какво е на метача?
Тук сме. Тук сме, Ватзе. Айде, учета. Чакай, извиня, ги тече нещо. Нещо. За първи път сега? Умряхме. Да? Е, ние два сега, часа и половина играем и умряхме, бак. А представя си началото на игра, пък я ни връща. Не. Yes. Yes, baby. Спира и изчаква. Изчаква да и продължава. Оу, шит. Леле, майко мила. Тук са в някакъв колизеум. Ма гле колко уси има. Някаква годиатска битка. Е тук. I don't know, but they look pretty angry. Yeah, they do. Какво е това? Това е бръмбър рогач. Бръмбър рогач. Да, Лаца. А ние избихме някакви милиарди от тях. Нали знаеш колко се е доза? Да. Има някакъв вик там. Добре, ама бръмбър е... С бръмбър сме приятели, бе, бата. Него нищо не сме го направили. Позаде, май. Знаеш какво? Позаде му се отваря дупето и там мога трябва. Побезягата? Да, давай, само мен. А то се отваряш в един момент. Може би аз трябва да го бейте. Само мен. Не. Все още не съм убил. Добре, бе, чакай, може би нещо трябва да направим тук. Виж, има някакви дупки. Чакай да гледам. Я пробвай в тази дупка да попредиш такова. А, да, давай, стреляй. Или просто той трябва да отиде там. Трябва да дойде тук. Апка. Добре, Лаци. Играт сме. Ти не си много доволен. Той спокойно не наряга. Например, опа, не. Апка. Например, че опа. Дай го бейтнем насам. Не. Бъгнах. Шуш. Давай се, още не е загубена работа. Дезно, не? Не. Това размазва. Казват ли на стрима, че нещо не ме чуват код? Това ни бави, Лаци. Ей, чакай, аз... Аз мисля, че това са... Ти гледаш моя екран? Да, мисля, че това си по-добър си. Моя екран е по-готин, Лаци. Еее, майк. Аз тук полигнал да пари, Лаци, това не разве какво става. Ма, виж какъв е печага, бе, Лаци. Ма, ние не искаме да те убием, бе. Виж какво става, бе? Те са го наели печагата. What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae? No! I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid nectar. Okay. Well, you know the queen? She has all the nectar. Huh? So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want. I can? You can have it all! Супер готин е бръмбъра, бат. Yummy. Да. What are we waiting for? Тот сега ти си много тих, Омага, сега се качваме. Омага, въртле. Добре, който вече много тих, тук хората не те чуват. Пожаваме. Това че аз пия чай. Извиняй. Ама кой е ръководи нещата? И аз. Ти? Аз стрелям тогава. Да. Скачваме, гатач. Скачваме, Ватзе. Бивай. Вие че умре, бе, гатаче? Да, Лаци, виждам лошо. Тие ни пречукаха. Сглава.
Играта е добре, ти си добре, Косто добре. Косто ние сме добре, жрец. Мак! Мате, много е готин тоя бръмбър, бе. Много, сумно. Чакай се. А, да, трябва е малко по-рано. О, мага. Добре, тук си много, бе. Няма проблем, аз мога да скоча в някакъв момент. Гатаче! Баце, не ми даваше. Имаш ти таймаут. Той се разчита на тебе. Е, все пак и бръмбъра е важен. Добре, ста. Стреляй, стреляй, паче. Оп. Не, за малко. Аз бира. Добре, това не го цели. Така. We're running out of three, бе. Саш, полети, бе. Големия скок. Майко, пръмбър, не лети, бе, бата. Добре, защо толкова се мъчихме? Добре, ни правя някакъв ръж в тях, не знам направо. Ние направо нахлуваме, гатаче. Да. Джеронимо. Това е тая механична усала. Ей, смисля, бе. А това някакво са роботите, бе? Лъжци. Баце, искаш ли да се заложим, че това някаква катерица вътре, която ги контролира? Така ли? Ми предполагам, в смисъл явно, понеже някакъв недрен... Не е агента, но в смисъл някакъв, който не е овца. И си направил робот, за да не го разпознава. Възможно е, възможно е. Гатаче, виж какво има като е? Идвам. Я стреляй. О, да. О, харесвам. Харесвам, Йоце. Дай пак. Много приятно. Втори рунд. Идвам. Взем ги от турбаници. Ооо. Айде, взеха. Добре. Добре, пусти огни. А, с това какво правя? Трябва да летим. Сигурно пак трябва да повторим. Помежду ти, който ти мога да бръщиш потоката. Един би да се спреш и да свиш на място. Стреляй. Стреляй, бас. Пръска. Оооо. Взеха, бе. Добре, ще тържи се помени. Гледа някакъв самолет, брат. И то му мое и лад. Скачай! Не очаквай. Уоооо. Бати, какво става? Бати, много е лично, бе. Ти пичаги са пръснали от креативност, бе, бати. Аз трябва да бъде гледам твоето героче. А, това е до екран, аз сега осъзнах. Много яко. Абе, това беше се случило преди да е един екран. Да, може би. Да беше. Аз съм слаб, дори не съм се усетил. Добре, давай отзад. Да, да, молодце. Давай, чука. Дам, давам. Мятаме се. Я убив пчелит, пчелит, пчелит. А, усе. Придвам се, придвам се, но не толкова лежа. Като се движи е малко трун. Ясно. Дай сега пак. А, ти си чак. Не, аз съм. Аз съм далеч от теб. Защото стават много в един момент, разбираш? Целта е да убиваме малко. Да убиваме малко и се връщаме на убиването. Те са някакви безкрайни апочи. Дай си мята на кралица. Добре, добре. Защото виж, те я потекват. Ето сега момент.
този движение мога да довриш потока, да скачаш и, и се едно от другата посока. Да, но то няма смисъл. За какво обръщам? Е, има, защото така им бягаш на пчелите и мога да целиш това на лицата. Ама, аз за това ти казвам, ние ги убиваме преди това, разбираш ли? И след това отиваме там. Добре. Ама, оу. Ми ми взеш някакви безкрайни. Не, не се безкрайни. Е, ця уби, тия и изтръваме. Дарихме и шамар. Така, давай сега. Дам, тук съм. Не, къде отижа? Добре си на целя. Дай чукам сега. Аз предполагам, че в един момент ти ще стана, че това нека да стоим. Чакай се. Ето една улица. Ти намира, бе. Преследва, какво може да се покачва. Ударя ме. Пусна ли? Да. Адското. Е, биде. Добре. Стреляй сега по чука. Стреляй. Стреляй пак. Сега тръгаме. Тръгаме пак, стреляме. И къде си? Пази. А, да. Yes, yes, baby. Така, давай сега тръгаме. Тръгаме. Не носи. Дай пчелите. Така, и сега няма. Давай сега по нея. Давай. Намазал съм е зверски. Ооо, ти толкова добре. Айде. А ни пожеламе. А не. Нещо има тук. Не е оцелало нещо. В смисъл, те се лепят върху мен, ако изстрелам нищо не става. Става? Не знам защо. Правихме се. Правиме и на супер малко дъвач. Да. Много правиме. Това го снява. Да, в главата става. Да, от горе, да. Ще само да убивам пчелите. Много ми банк удавам това, не знам да подбирам. Да, бе, просто спири и стреляш за това да не играе. Стреляй в това във врата, адка. Ад сега едно бил. Сега момент за апартамент. Ей сега, чакай. А, е сега дай врата. Е това. Алелуя. Сега дали няма да има някаква катерица наистина вътре? Аз сега предполагам живот. I'm the last queen. Аз се показвам, печага. Фреко сте. Как им виха? Търте ли сте? Търте ли се кажеш то? Не знам, но е много кютъл. Бъмблби. Айде! Ооо! Това
Някакво много епично, бе. Че един вижте, много епично. Бати, какво стана, бе? И аз това питам. Няма за какво живее повече. Много е тъжно, бе, бати. Не, аз пускам на сузичка. But you are special. You are one of the noblest pollinators in nature. Добре, значи те бяха оси, а това е пчела, така ли? Не. Защото пчелата е би. Сал. Кое? Really? So I am special? No! You're a traitor. And you two, why haven't you killed the traitor? She helped save us. Yeah, and all the wasps have gone. I mean, we don't need to kill her, do we? Huh? Oh, so you're on the same team now? Let's do it, Jara. What is it? Just like... Oh, these people are doing it. Hey, Thor! Thor! I don't know what I'm doing. We're going to do the whole job and you're going to shoot. Hey, we just saved your furry ass. Come on, Cody. Бат, всички му изостави. Изостава ни прилостен. Това се появи, бе, чакай, бе. Фу е това, бе. Кора тук, бат. Да, коц, дай просто лети. Няма проблем, да, че излитам. А, това бяха, това беше гащи мобила, бе, бат. Избяхме с гащи мобила. Много пище. А, добре, с където се е курил. Зрил, развиш. Много епично. Аз ги стрелям. Олеле, това не е добре, аз не управлявам това нещо. Баца, не знам аз. Но това е с гащите ми, разбираш. Да, гащи му била, аз е... Значи искам да ти кажа, детачи, че ако трябва някой да управлява това, то не съм аз. Аз съм най-слабия в... Абе, добре, ти гатен си, това е разживее, аз защо имат някакви автоматични уръдия? Сигавай го това, защото... А, аз бъдам го това, о, мога да пуснете турбо гатача. Ма, което са е, което са е. Ти взмото да разме. Виж тая епична музика. Бати! Затвори си. Много се постарали тия пичо. Не, нямаме буст! Да гледаме, мож! Оу, шит, някаква катерица прелет! Какво става? О, мага! Добре, аз малко трябва... Добре, добре, ще наред. Бабе, ти отзе! Да. Продължаваме ги, тачка! Пуцай ми! Пуцай, куме! Тачо, убивай ги! Ула, страшно бъде на друг сок. Давам газ. О, нещо... Мале... Тачо, убий всичко. Снижаваме се, снижаваме се. Внимателно. Внимателно, Тачо. Бе, те са отпред, отзад, отляво, дясно, пърно. Виж какво, не се притесняй, Тачо. Искам да си спокоен. Пазна спокойствие. Наред. Наред. Ти стия топки, бе, гатачи. Аз съм много етешно, аз трябва да всичко. Избери си някое. Моля ти само едно. О, добре. Стрелях всичките. Е, аз ти подкъспо и лица. Да. Пизути издава, да? Питачи скандално, бе! Давам газ! Аз не мога да оцеля! Не се притеснявай, всичко е под контрол. Пилот, но тенк се е на линия. Браво, бате! Какво става, бе? Аз не виждам къде отиваме, бе! 75-65, аз не мога да започвам. Добре, ще отиваме, бе!
повече те я достигнем. Бате, какво става тука, бе? Ние сме на война, бе, гърта, че... Бате, да, абсурдно е. Абсурдно. Катерите се опитат. Качи ли се отгоре, брат? Гърта, че бия. Гърта, че му подпрасния, братле. А, виж, това балка съм, а? А, аз какво правя? Аз летя, чакай, аз летя. Иши да я ударя! Иши да я ударя в дървото! А бас, ти какво видиш между другото? Чакай! Като че аз управлявам самолета, разбираш ли? А ти сигурно виж какво става? Виж какво става? Е, виждам естествено! Те нещо, аз знам, аз смея от рамките. Не, нищо не смея. Браво, бе, като че. Като че развали си самолета нещо. Фатали работи. Да, да. Омага, продължаваме да управляваме. Дай надясно. Леко, леко ляво, леко ляво. Стой на средата сега. Ама гащите са ми много добри готачи, трябва да признаеш. Добре, Лоце. Удари си много. Дай ляво. Леко, много да. Леко се джа. Ляво, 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 ляво. Усеш ли тази музичка колко е? Колко е приятна. Дай наляво, готаче. Добре, стой среда сега. А какво стримахте? Дай наляво. Давам, баце, давам. Дясно. На средата, средата. Дясно. Действа, Лоце. Само каш. Ляво. Ще изпълнявам. На среда. Ле, дай дясно. И сега пълно ляво, пълно ляво. Правим, правим, правим. Стой на средата сега. Аз съм потресен. Добре, мича, това. Аз съм потресен. И аз, бац. Аз съм шокиран. Каква е тази игра, бе, бат? Абсолютно. Искам още. Пристигаме. Десен гатач. Ляв. Десен. Десен, бе. Изправяме. Изправяме. Тук е леко надясно. Десен. Това е нашата къща, баце. Да, ние ще влезнем сега в двора. А, да, да, да. О, са, знаеш какво? Ще има нови пълзчета, нови умения. Ние спиме. Бате, много ми е тъжно сега. Тя пак да, няма да отговори. Садва. Оф, много ми е тъжно. I won't bother you. But for when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again. Moon Baboon. And all the other space you got for me. We haven't played with them in a long time. Бате, ми е някакво много тъжно за момиченцата. Но някакво дип са го направили. Кълът. I talked to Dad. Right in the feels. Just wanted you to know. Да, момчета и момичета. Пълна сълза. Доста тъжно стана така. Те не обръщат внимание родителите и разделят се. Да, някакъв страшен игнор. Ама си има Moon Baboon. Какво било? Това е Moon Baboon. Добра съм съм не, че ще бъде някакъв бос при на топ чаф играта. Ето ми не пристигаме. That is the last time I'm flying by the seat of your pants. You're a comedian, you know that? Thank you. Look, there she is. Oh, I miss her. Добре. И ще се заложим, че една книга сега се появи тук. И ще почнем и дуда на кералки. Само nothing happened, не. Let's go and talk to her. Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her. Are you saying I'm too harsh with her? No.
No, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've turned into a couple of dolls, remember? Of course I remember. Are you ready to talk to Rose? Why not? She's our daughter. Well, can you talk to her without fighting each other? Of course we can. Rose isn't the problem. He is. She is. You see? I don't think you are ready. Wait, is he trying to stop us? I think that he is. And are we gonna let him? No! Не го слушаме печат. Да, вече не ни интересува. Wait. Абсолютно. What if we can't make Rose cry? We have to. Or we'll be stuck like this forever. But she hardly ever cries. Кой ни гледа, гатаче? Не знам. Чувам някакво дишане. Някакво ръмжене. Лошо, те имаха ли домашен любимец? О, не играла! Ба, сега знаеш какво си мисля? Да. Сложаме край. Еми, какво ще кажеш? Айде, нямам нищо против. Добре. Айде това музика към мога да цъкам. Добре, айде за финал цъкам. Так ли бе? О, добре. Лап, добре. Charge the gun. Добре, сега ще сберем. Предаш се. Тачка, какво става? Не знам, бата се имам в по-добре спредавай. Ти идваш към мене ли бе? Чакай бе. Уби ме. Ти мене ли бе би или? Ай, аз би го. Да. Прогейминг. Еми добре, слагаме край тук, а? Да, слагаме край. Добре, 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 добре. О, много яко. Много, много яко. И ето, че тук дойде краят на третия епизод на It Takes Two. Утре на стримчето продължаваме с още, така че ако ви е интересно да видите тези епизоди преди да се появят в YouTube, заповядайте в моя Twitch канал. Ако ви е изкефило видеото, скнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, и се видим скоро в четвъртия епизод на It Takes Two. Чао, чао от мен, машини, и всичко най-най!